Добре дошли в сутрешното четене. Сега ще прочета части от няколко книжки. Едната книжка е Азбучни гатанки. Отварям на посоки. Буква Л. Върху лъскавата шир, на зелен спокоен вир, се разтваря за света цвет с дивна красота. Тъй е прелесно и нежно, тъй чаровно, белоснежно, сякаш пеперуда бяла над водата е заспала. Що е то? Лилия. Буква М. Сладък, лепкав, с цвят на кехлибар, ражда се от цветният нектар. И преди да дойде в магазина, минал е през кошер на пчелина. Поцъфнали ливади и горички, на пролет работливите пчелички събират го отблизо и далече и го обича лакомото мече. Що е то? Медец. Ето, медец. Следващата книжка, от която ще чета, е Как порастват малките лисичета. Пак отварям на посоки. Внимавай, лиско. Вече е пролет. Утрин е и още не се е развиделило както трябва. Но птиците чуроликат от ранни зори. Песните им събуждат лисичето с черното връхче на опашката. Братята и сестричката му още спят. Майка му също спи. Тихо, съвсем тихо лисичето се измъква от дупката. Навън е толкова интересно. Как миришат пъпките, как потрепват листата, поклащани от вятъра. Наблизо притичва зайче. Бързо, скок! Малкото лисиче скача, но зайчето вече го няма. Татко и майма умеят да ловуват много по-добре. Любопиткото навлиза в гората и неочаквано се озовава пред огромно животно с остри рога. Оле-ле! Какво ли е това чудовище? В това време от небето отеква зловещ крясък. Орел! Лисичето отчаяно пролайва, което на лисичи език означава «Помощ! Няма ли кой да ми помогне?» Майка му го чува и веднага идва на помощ. Тя бързо избутва малкия обратно в дупката. Този път той е извадил късмет. Орелът отлита. Надеждата му да си хапне вкусно е била напразна. Нима лисиците могат да разговарят помежду си? Да, те общуват с разнообразни звуци. Лай, клявкане, съскане. Това е от една серия книжки, които са за различни животни, тънки книжки. Ето тук, не знам дали може да се види хубаво на камерата, другите книжки от същата серия. Всяка книга струва 4 или 5 лева. Примерно има за пчеличките. Животът на пчелите. Как порастат малките зайчета. За малкото бобърче. За синигерчетата. За язовците. За таралежите. И те всъщност, то не е само за един вид животно, ми за различни видове животни. Ето примерно. Тук до картинката на лисичето има какви опасности грозят лисичетата. Гръбливата птица може да го хване, когато е, ако е малко лисичето, големите гръбливи птици могат да го хванат. Кучетата също са опасност. Ловци, които искат да го застрелят.
автомобили, които искат да го сгазят. Следващата книга, от която ще чета, ако я намеря, намерих я, е Първа математическа читанка. Това е книжка с задачи. Но аз ще ги чета като текст задачите, а няма да ги решавам. Просто да усетиме по някакъв начин да усетиме звукът на задачите, на текста. Защото всяка текстова задача преди всичко е език или тя е някакъв текст на български език. Пътиланците откриха в килера на баба една везна стара. Хайде да играем на магазин, бате Пътилане, провикна се Данчо. Хайде, хайде, бате! Заскачаха всички. Сложиха везната в голямата стая. Пътилан облече бялата престилка на баба Цуцулана. Бате Пътилане, нямаме теглилки, досети се Мика. Търсиха в килера, но не откриха. Не бой се, дружина, игра пак ще има. Така даже ще стане по-интересна, Пътилан им рече. С теглилки да тегли всяка баба знае. Големите търговци без теглилки теглят. Насъбраха стока близо до везната и почнаха играта. Първо Гана поиска от трите лимона най-лекия да вземе. Бате Пътилан знаеше, че двата са еднакво тежки, но не кои са. Само с едно претегляне на везната той откри по-лекия. А вие досещате ли се как може да стане това? Само да обясна, за тези, които не са виждали везна, е нещо, което стои в равновесно положение и ако сложиш нещо от едната страна, то се накланя към него, ако сложиш от другата, то се накланя на там, което е по-тежко. И всъщност, когато имаш три лимона, два от тях са еднакви, третия е различен, е достатъчно само с едно измерване да разбереш кой е лекия лимон и кои са тежките лимони. Тоест, да. Достатъчно е да премериш два лимона и да разбереш. Ако премериш два лимона и те са равни, значи те са равните лимони, третият е по-лекия. Ако премериш два лимона и един от тях е по-лек, значи това е по-лекият лимон. Няма да продължавам. Мисля от време на време да правя такива четения сутринта, защото е хубаво да се потапяме в езика, да се потапяме в историите и така по този начин да научаваме нови думички, да научаваме повече за света с удоволствие, а не с неприятно чувство.